В експозицията са представени част от събираните в продължение на години творби. Представени са автори, чието творчество съвмества почти в едно столетие, затова изложбата може да бъде наречена представителна за българската графика. Тази експозиция е периодично представена в различни градове, но в Търново идва за първи път. Битува едно мнение, че графиката е нещо нарисувано с черно. В настоящата експозиция виждаме не само много графики отпечатани в цвят, но и технологично можем да обясним, разбира се, на тези, които са заинтересувани и изкушени, да разберат как точно се случва отпечатването на един графичен лист. Това е един много дълъг, труденък процес от първия замисъл, от първата скица, наброска на някакво хвърчащо листче до разработването и създаването на това произведение на изкуството. Изложбата е уникална и по начина на подбор. Могат да бъдат видяни на централната стена старите майстори, от които са се учили нашите учители и съответно те са една база, от която е тръгнала съвременната графика в България, така че не могат да бъдат пропуснати. И разбира се, следвайки стените, имаме едни така наречени класици вече наши, пример за не само за студентите, примери за нас, преподавателите. Изложбата съдържа общо 104 графики и може да бъде разгледана до средата на месец октомври.